Мерси. Здравейте на всички. Моето име е Алекс Тодоров и представлявам този open source проект. Нарича се Qivity CMS. Много накратко, това е система, която се ползва от тестери. Аз съм тестер, имаме други хора в екипа, които са тестери. Голяма част от хората тук всъщност не са тестери, са програмисти. Това за какво точно и как се ползва системата, може би не има интересно. Това, което искам днес да ви кажа, е свързано с това, което Даша Сашо Стоичков говори преди мене. Значи той каза така: намирате кой да е open source проект. И аз ще ви кажа не кой да е, може този. Той е български, екип е основно в България, т.е. лесно може да си говорим. Той е популярен, имаме близо 2 милиона изтегляния, имаме потребители, контрибютори по целия свят. След това казва, намирате кой да е бъг. Е, ние бъгове имаме много, feature request имаме много, неща за правене имаме много. Така че не е нужно да си измислите, има какво да се прави, има лесни неща, има и достатъчно сложни неща. Това, което конкретно аз искам да намеря днеска и това, за което апелирам, особено към по-младите колеги, и пак, нали, както Сашо каза, open source ще ви отвори врати. И това е много, нали, важно за младите колеги. Това, което ние търсим, е човек, който да се занимава с security свързани неща. Имаме инструменти, които да сканират различни такива security скенери, имаме някакви бъгове, които съществуват, 90 и повече процента от тях всъщност не са в нашия код, а са в разни библиотеки и депенденсите, които използваме. Трябва някой да ги анализира, лека по лека да се работи по тяхното управяне, най-малкото да се репортне като бъг към съответния проект. Така че те да знаят, защото ние използваме изключително много инструменти, не всички други open source проекти ги използват същите инструменти. Това си е работа за цял отделен екип и ни е интересно, нали, човек, който желае така да навлезе в материята на това, що е то software security, да види какви бъгове съществуват, когато има експлойти, евентуално да се опита да ги приложи срещу нашия проект, така че да разбере дали този проблем ни засяга или не, да ги репортне към upstream. Ако може, има желание, ще му помогнем да се понаучи да програмира, да се опита да направи патч. Това търсиме. Ако вие сте такъв човек, който иска в тази посока да се развие, да понаучи, имате така свободно време, което да вложите, елате да си говорим, имаме щанд, утре също сме тука. Какво друго да ви кажа? Колегата Сашо за много малко време също е минал през нашия open source проект. Дали ние сме му помогнали, сме му отворили някакви врати, това не зная. Имаме други хора, които така по-дълго време се задържаха в проекта, ходим по конференции и в чужбина, и в България, занимаваме с много неща, контактуваме с други open source проекти, така че със сигурност няма да ви е скучно. Ние сме технически екип, основно се фокусираме върху яко кодане, проблемите, които трябва да решаваме понякога са достатъчно сложни, нали, въпреки че не изглежда толкова сложни на първо четене. Нали, интересно ще бъде, апелирам към младите колеги, по-неопитните, ако това е нещо, което ви се занимава, искате да навлезете в материята за security, искате да контрибютнете към някой open source проект, елате, направете го към нас, ще видите много различни, много интересни неща, ще се сблъскате с различни програмни езици, с различни проблеми. Дори и вашата мотивация да бъде да си изградите един малко по-зелен GitHub профил и след това да отидете някъде да си намерите работа, ние просто имаме платформата, където може това да го направите. Благодаря ви!